И здравейте, всички, които ме гледате, аз съм Фрисол, тук до мен е Donald Spam Please, a.k.a. MDP 1701. И днеска играем Block Party в... Кой сервер беше? Arkham Network, да. Надявам се да го чувате. Я кажи нещо. Кажи нещо. Аха, чувате вече, оправих го. Така както и да е, надявам се да се направим една... Това се надявам. Надявам се тази проект да я хареса. Ще правим поред с минигеймове. Всякакви Hunger Games, Munger Games, каквото ви падне, предлагайте в коментарите. И само да ви кажа, когато постане 10-тия рунд, има PvP и тогава става вече по-забавното. И аз съм, може да си кажа, че съм читър, защото имам втори живот. Това не е читър, това е като Power Up. И да, съм на пинг. Сега ще видим. Ти май не си играл тук с Фрисол. Фрисол, не. Нали ми може пишеш, да има втори живот. Нали ми пишеш, че някой е вътре с него. Да. Но поработи. Добре, за сега сме на 8 рунд почти. Идва време за PvP-то, което е яко. Сега снимаме от 1 минута. Ай, удари Power Up-а. Вече го удариха. Има сплит Power Up. Кой? Фак, PvP. Вече има PvP майна. PvP майна. Мри. Фак! Fuck this shit. Just fuck this shit, умряхме. Имаш ли втори шанс? Не, аз съм AFK, ще се върна след 5 минути. Да, я сам просто... Oh my goodness. You got no blindness and see the end of the game. Добре, сега пак сервер. Сервер Block Party. Аз някак да спечеля, имах ножа и blindness. Сервер, да отидем в сервер. В сервер ТОС. Ела в... чакай, сега ще видим. Ела в... Чакай. Ела в 6. 6. Да, ела в 6. Айде, този път ще волтна. Искам... Нянка. Аз съм волта за Let It Go. За Нянкат волтвай. А? Нянкат. Омага пълна стаята. Което е яко. Нянкат. Омага Let It Go има 10. Let It Go. Бекграунда. Тук сега, на тази игра бекграунда мога пусна Let It Go. Звучи малко по-добре, като я пуснеш на... Не малко, ами много. Ами какво искаш? Jukebox не може да присъздаде гласа. В Hypixel може от сайта. Да, ама тук не е от сайта, ми го правят с Jukebox, където е още по-трудно. Ама се чува пък много по-гадно. Трябва да им похвалиш, нали? Сега да, Ева им правят чуж за Jukebox. Правят Let It Go, ама... Пика! Ти беше на първа, що избяга? Здрасти. Здрасти. Имаме една идея, знаеш какво яко нещо може да направим? Какво? Да ме дадеш твоя рекординг и да ги сплитнем в един екран и да пишем Красис рекординг и моя рекординг. Не знам как става, тъй че не. Окей. Ха-ха, умрятел си. Не имам втори шанс. Ако нямаше? Ако нямаше, бях мъртъв. Ама го имам, защото си издрънках 100 толкова.
Let it go! Let it go! Тот бричос няма пипи. Добре, снимаме от 5 минути, поне аз. Те целия мап е такова. Никой не... Гледай някакъв падна. Толкова се бива да си кривоглед, да не мога да... Да не разпознаеш цветове. He is colorblind. Как се каже на български този човек, който не знае? Colorblind. Oh my goodness, падай! И също така на български на български е далтонист. О, да, далтонист. Се забравям ти. Ти умря ли? Не. Браво, ще те гледам. Аз умрях, защото има идиоти, които само мислят как да се пънчнат. Виждам те, някак се опитва да ти пънчва. Нали? Ма сега аз го пънчнах. Сега ще падне. What the fuck? Ето, тук е секция. Хайде. Сървър, блок парти. Мила в сървър. Ама гъти. Сървър! 4. 4? Само 2 има. Нищо, сега вече има повече. Ама до 2 и станаха 12. Кой ти казах? Нямам кат. Аз отново вземям котката. Не. На всяка песен, която изберат, ще слагам векран до нея. Нямам кат. Между да си пускам музика, между да си пускам на Майнкрафт да дразни излишните звуци, направо това. По-практично е. Поне аз така мисля. Аз мисля да снимаме още там 2-3 игрички и да приключваме с епизода. Добре. От колко време снимаш? Снимам от 7 минути. Ще снимаме 15-20 минути. Аз ще снимам... нямам кат. Да, бе, нямам. Супер. Тъмън ще го сложа в бекграунда. О, мага! Целият сървър умря. И аз за малко да умря, ама не умрях. Ох, майко. Добре, омага! Фейл. И мъртъв ли си? Фейлнах. Фейлнах. Добре, докато играя ще отида в хъб и ще покажа... Чакай, не отивай в хъб. Гледай ме. Не, ще покажа хъба. Ще покажа хъба, нали, какво е началото на сървъра. Да, аз имам втори шанс. Сега. Аз като свърша тази игра, хъба е мега яки. Здравейте, върнах се. В кой хъб си? Първия. Готово, аз съм там. Да изиграем един Skyblock. Skyblock не е за друго видео. Опа. Бъргах се. Skywars имах предвид.
Ярко, тук има радио. Skywars 2 искам. Ела Skywars 2. И да Има джампваме в някакво портала. Аркам Радио. Бързо Skywars 2. Добре, идвам. Skyblock, Ultima Survival, Economy Survival. Mega Skywars. Да. Две. И знаеш къде ела? На 3 да джампнем ела. Ама това е Ето ма. Mega Skywars. И джамп. Без Джамп. Skywars. Дам! 8 от Айде, 8. аз ляг. Аз съм... Ама го, вземи си Hunter Kit, те дават Free Iron Sword. И ай, И мен ли си? и да. И почти цяла част от Iron Set. Бутушки и каска. О май гуднес, честите са пълни. Айде, скачай. Затова е Mega Skywars, бе. Ох, някакъв вече ме би. Как, бе? Айде, слизай. Някакъв с лъка. Още не съм си взела айтемите. О, шорти, имам шорти. Бългава ти. Ще ги приби. Какъв ма би? Парай отгоре, бе. И мен. Фак, биха ме. Умря ли? Добре, както и да е, мисля това да е за нашия епизод. Защото скачаш. И аз скачам. Аз се казвам, аз бях Фрисо, до мен беше Редстоун и чао.